Здравейте, казвам се Петя Петкова от Ловеч. От няколко години имам здравословен проблем, свързан с лесна изморяемост, проблеми с нервите и с мускулите. Миналата година моя позната, също рехабилитатор, работеща в Авис Медика в град Плевен, ми препоръча болницата и отделението по неврология. След посещение там ми беше поставена точната и правилна диагноза. Затова съм изключително благодарна на лекарския екип от невролози и най-вече на доктор Маринов за всеотдайната работа и за грижите, които полагат всички за пациентите си. След престоя бях насочена за продължителна рехабилитация в болницата, която е към Авис Медика за рехабилитация в село Тученица. От 10 месеца посещавам клиниката за рехабилитация в село Тученица и съм изключително доволна не само от модерните апарати, с които имам възможност да работя, но и от невероятния екип от професионалисти и специалисти, които работят тук, начело с доктор Стойчев. Значи, преди всичко искам да кажа, че са невероятни хора с големи сърца, които помагат изключително много на пациентите в възстановяването. Болницата за рехабилитация се намира в едно прекрасно, тихо и спокойно село, което предразполага пациентите наистина да имат добри условия за възстановяване. Искам да пожелая наистина на лекарите и на рехабилитаторите и физиотерапевтите да продължават да работят с такава отдаденост към пациентите и да имат още по-удовлетворяващи резултати с тях и много успехи!